Айде се ако не се кръстите, няма да играете в живото. Още. Сега, вие играхте преди малко. Обаче има хора от вас, които не сте играли. А пък и те обичат съдовете. Обичате ли съдовете? И моите малки се съдовете да не знаете ли? Сериозно! Това, ето пожарят. Не знам, ви после също, това е само за лица. Гледате малко назад. Гледате ли тези други играчи, навете назад. Не е ли искате сега играти? Не, така. Ако не видите назад, пък няма да се стигне в по-следното. Няма да го наград. Или ги трябва да стане назад. Така. Аз си бил, така. Стоп. Не ставаш тук и не се мърли. Освен, да, се изгледа това игра. Гледа се там, гръб. Така. Трябва и си топо да айде сега. Разумно. Сега. Това е една спортна игра, тъй като се живеем активно и здравословно. Освекнаваме се с добре, разбира се. Още по-славно. И това магите живота ни се проводят, трябва да се случи. Имам да.